Ще правят реконструкция за 355 000 лева на централния пазар в Русе. Това включва събарянето на съществуваща постройка от ламарини и изграждането на нова търговска сграда. Сегашната барака е била построена през 50-те години и не отговаря на никакви условия за безопасност и за извършване на търговия. Има доста пропаднали стени, напукани, почти няма работеща канализация, ел инсталацията е много устарява, има изпъстрено изцяло с самоделни навесни конструкции, правени през годините от самите наематели, и създава опасност и за работещите тук, и за клиентите. Има стряскаш вид общо взето за клиентите на пазара. Новата търговска сграда ще бъде с метална конструкция, състояща се от покрита външна площ и складове с вътрешна пешеходна зона. Ще имаме 40 нови търговски обекта с дограми, с навесна част, открита навесна част, където най-много се извършва търговия на пазара. Ще имат нови инсталации, ще има алея помежду тези магазини в средната част широка, където може да се използва също за търговия. Първият етап от ремонта ще започне още в началото на април.